Използването на конец е най-ефективният начин за изчистване на междузъбните пространства. Техниката за това е специфична. За да почистим цялото съзъбие, ни е необходим 50 см конец от макара. Преди да започнем, навиваме чистия конец на средния пръст на лявата си ръка. И използваме палеца и показалеца от двете ръце, за да опънем конеца. Опънатия конец се поставя на междузъбното пространство, което искаме да изчистиме. С приплъзващи движения го прокарваме до венеца. Огъваме го около единия зъб и с изтръгване го придвижваме към режещия ръб. Повтаряме процедурата 2-3 пъти. След това вкарваме отново конеца и го обръщаме към другия зъб. Отново с изтръгване го придвижваме нагоре. Също повтаряме. Много важно след това е мръсният конец да бъде намотан около другия среден пръст и да вземем нов чист конец от другия пръст. Продължаваме следващото междузъбно пространство. Процедурата е абсолютно една и съща.